Ако търсите най-добрия брокер за бинарни опции, сте на правилното място. В това видео ще ви покажа списък с доверени брокери, заедно с някои специални предложения само за нашите зрители. Ако искате да отворите безплатна демо-сметка, ще намерите всички връзки в описанието по-долу. Нека да започваме. Pocket Option е глобална платформа, налична в повече от 100 държави. Тя предлага множество активи за търговия, валути, криптовалути, акции, индекси и стоки. С простия си дизайн и ниското ниво на вход, тя работи добре както за начинаещи, така и за опитни търговци. Това, което отличава Pocket Option, е разнообразието от функции. Безплатна демо-сметка с виртуални средства, ултрабързи сделки от само 60 секунди и възможност за търговия на по-дълги времеви рамки. Тя също така поддържа социална търговия, където можете да копирате движенията на други търговци и се провеждат редовни турнири с парични награди. Минималният депозит е $10, а сделките започват от $1. Pocket Option поддържа над 50 метода на плащане, включително Visa / MasterCard, електронни портфейли и криптовалути. Депозитите са мигновени и безплатни, докато тегленията са бързи и безпроблемни. В описанието ще намерите 50% бонус при първия си депозит. Регистрирайте се с нашия линк и бонусът ще бъде добавен, когато направите първия си депозит. IQ Option е една от най-разпознаваемите търговски платформи в света, която оперира от 2013 година. Милиони потребители от над 180 държави вече я използват, което я прави един от лидерите в онлайн инвестирането. Нейната популярност идва от много удобния за потребителя интерфейс, широкия избор от финансови инструменти и ниската бариера за влизане, която позволява на почти всеки да започне да търгува. Платформата IQ Option съчетава простота с мощни инструменти за анализ. Получавате графики в реално време, технически индикатори и множество типове поръчки. Тя работи гладко в браузър и чрез мобилно приложение, така че можете да търгувате където и да се намирате. С минимална инвестиция от само $1 на сделка можете да тествате стратегии без много риск. Минималният депозит е само $10, а можете да финансирате акаунта си с карти, банкови преводи или популярни електронни портфейли. Има и безплатна демо-сметка, идеална за практикуване и учене. В описанието ще намерите специален промокод, който ви дава безрискова търговия до $10. Просто се регистрирайте с нашия линк и направете депозит, използвайки кода. Exnova е нова търговска платформа, стартирала през 2021 година. Тя е изградена като съвременна алтернатива на по-старите брокери, съсредоточена върху скорост, простота и лесен достъп до глобалните пазари. Можете да търгувате с широк спектър от инструменти, включително валути, криптовалути, акции, стоки и индекси, перфектно за изграждане на диверсифицирано портфолио. Интерфейсът на Exnova е чист и модерен, с уеб-версия и мобилно приложение. Можете да отваряте сделки бързо и да използвате напреднали инструменти за анализ, като множество типове графики, технически индикатори и опции за персонализация. Той е проектиран да бъде интуитивен, независимо дали сте начинаещ или опитен търговец. Минималният депозит е само $10, а сделките могат да започнат от едва $1. Плащания могат да се извършват с карта, електронен портфейл, криптовалута и други. Първото тегляне всеки месец е безплатно, с малка такса за допълнителни тегления. В описанието ще намерите и промокод, който ви позволява да направите търговия без риск. Регистрирайте се с нашия линк и въведете кода при депозиране. Надявам се това видео да ви е помогнало да намерите правилния брокер за вашите нужди. Ако е така, не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате за канала за повече съдържание като това. Благодаря, че гледахте.